Има неща, които нямат нужда от промяна. Където и няма поръчността, няма алчността, като тази величествена девствена гора. Казва, че човек не цени това, което е получил даром, докато не го изгуби. Хубава си, моя горо. Но няма да е дълго така, ако не променим отношението си към нея. Ако не се погрижим за нея, и тя ще спре да се грижи за нас. И нашите действия днес ще предопределят съдбата ни утре. След една година, след 10 години. И вместо да говорим какво можем да направим, трябва да направим каквото можем. Да запазим гората, да променим държавата и да върнем справедливостта сред хората. Казвам се Александър Дунчев и съм водач на листата на Продължаваме промяната в София област, където са едни от най-красивите ни гори, в Рила, в Витуш, в Стара планина, Средногорието. Каузата ми е да защитиме вековните гори като тази, в която се намираме, а в останалите да влизаме с уважението, с което влизаме в религиозен храм. И да добиваме дървесината за нашите мебели, къщи и книги, така че природата да остане дива, красива и животните да продължат своето спокойно обитаване. Гласувай и продължи промяната.